Добре ли сте? Колеги, започваме първо с мнението за мача на господин Младенов. Кратък коментар. Резултат, който нас не устраива. Двата отбора търсиха победа, всеки по различен начин. И имахме ситуации, които бяха 100% през първото по време, но така мал шанс ни попречи, за да не мога да поведем в резултата и да вземем 3 точки. После вече второто по време, до края на матча малко се поизмерни и ситуацията и около това, че ние не можем да вкараме. Мисля, че промената, която направихме, да сменим схемата, да стъпише двамата рана, просто не се получи. Въпрос? Лайв спорт, Явор Русев. Господин Младенов каза, че ще бъде наистина много тежко гостуване в Варна, но като че ли ЦСКА не направи достатъчното да вземе този матч. Как мислите? Аз съм обратното мнение, направи си всичко възможно. Няма някой, който да не се трудеше и да не правише това, което трябваше да прави. Просто не бяхме така настоятелни в крайната фаза, където мисля, че ако имаше тази настоятелност и на Политис, можехме да потърсим гола както през първото време, така и през второто. Разликата е, че през първото по време ние имахме 100% и голови ситуации, второто по време не. За какво даваш тези пропуски? Ами, ако няма пропуски, ако няма грешките, резултатите ще са винаги 0-0. Знаете, днес точно там бяха грешките в крайната фаза. Не се умяхме да отбележим и затова мачовете по-точно този завърши по такъв резултат, което за нас не е добре да губим точки. Но трябва да дадем заслужението на Черно море. Тук винаги се усъмнявали ръководството да създадат един отличен боеспособен отбор, който е затруднявал грандовите и в последните години самата статистика показва точките, които грандовите губят тук. Така че нека да отдадем заслужението на противника, на техните качества и на всичко останало, което направи така, че матчът да бъде толкова труден за нас. Господин Младенов, не мислите ли, че след центъра на терена ЦСКА няма идея в нападение? Къде говорим за нещо друго? Аз ще ви питам за първата смяна, вероятно беше продиктувана от жълтия картон, който получи централния защитник. Доколко тази смяна ви обърка вашите планове, защото може да имате една допълнителна офанзивна план? Това е единството, което лимитира не в вариативността в играта в офанзивен план, но ние въпреки всичко направим необходимото, за да засилим мощта в атака, но просто не се получи. За разлика от предния матч. Имате ли други въпроси?